Здравейте, приятели! Извинявам се много за това, че ме няма толкова много време, приятели, и съм толкова нередовен напоследък. Започнах да ходя на фитнес, за да спя по-добре, но спя през ден. Един ден 2-3 часа, другия ден 6-7 часа, после пак 2-3 часа, но времето ми е по-малко. Но знаете, аз ще се завърна по-силен от всяко. За вас! Разбира се, за вас! И на мен ми се играе много, играе ми се GTI Roleplay, обаче в единия сървър. Визирам Turbo Squad, много трудно влизам, въпреки че имам приоритет, не мога да влезна там. А Държавна сигурност почти постоянно го свалят. Има постоянно DOS атаки и за сега не мога да цъкам GTI, но ще цъкаме и GTI. Нека сега сме си към кариерата. Имаме да ви снимам и драф с мафиота. Имам да ви пускам и историята на Димитър Бербатов. Много работи съм ви обещавал, много работи имам да свърша. Ще ги направя. При първа възможност ще ги направя. Обещавам. А вие ударете лайковете, лайк бутона, ако може да удариме 500-600 лайка, да покажете, че все още тази кариера ви харесва, защото аз го правя и заради вас, и заради мен, разбира се. Мен ми е кеф да си цъкам, но пусто му време. Време няма, глава боли. Но сега най-важното е да се отправиме към матча. Стига вече сме говорили. Ювентус срещу Перуджа. Матч от серия А. Перуджа, които влязоха в италианската серия А през този сезон, ще играят срещу нашият Ювентус. Ние сме в така добра серия. Много интересно, защото настигаме другите отбори. Не сме първи, така както се очаква винаги Ювентус да е първи. Отборът ни е така, има застаряващи играчи. Аз съм новия играч, има и други нови. И като цяло има какво да се желае. Аз имам 8 гола вече от 11 мача и доста асистенции. Трябва да си свърша работата аз и да вкарвам голове. Пишете коментари, приятели, ако имате някакви забележки към мене, ако искате нещо друго да се случи относно GTI, относно драфтове, кариери и така нататък, някакви предложения. Всичко ще прочета. Пак се извинявам, че ме нямаше толкова време, но сега и да се оправдавам. Какво да ви кажа, приятели? Прибирам се късно от работа. Един ден отида на фитнес, на другия решавам да почина, защото не ми е добре и така. Общо взето, застой. Ами си играе. Е, ще ви излъжа, ако кажа, че не играя въобще. Цъкам си FIFA по един-два мача разтоварващи без да ги снимам. Колко да си взема наградите и това е. Всеки ден по един-два мача. Хайде, фанатик. Какъв е тоя пас? Въпреки всичко се получи тоя пас. Гледайте какво се фърля тук като кученце. Айде! Активизирай се! Дай! Дигам! Айде, Роналдо! Айде, гола! И какъв пропуск на Роналдо! Ето, това беше първата възможност за нашите. Тук отлично поисках топката, подавах я много добре. Роналдо също не я отиграл лошо, но вратарят скъси дистанцията. Дай ми я, Роналдо. Пак ти я давам. Пак ми я дай. Там има ли на кой да центрирам? Чакай, чакай. Чакай да забавиме темпото. Давай, Роналдо! Айде, Роналдо! И нов пропуск. И край на първото полувреме, приятели. Две сериозни възможности за нашите открили се пред Кристиано Роналдо. След мои пасове, но той ги пропусна. Ще те изведа перфектно, нали знаеш? Нали знаеш? 1-0 за Ювентус след прекрасния пас към Дибала. Уникален пас. И повеждаме, макар и трудно до момента. Нека видим още веднъж ситуацията. Ето, тук я взех много добре. И викам, ще му дам точно по конец пас. Точно по конец. Майсторско подаване. Но не е първото такова за фанатика. Много са тези пасове през сезона. Много са тези пасове през кариерата му. Това са ситуациите, заради които ми е толкова приятно да участвам в тази кариера. Я ми я дай по-добре. Я ми я дай. Не, не ми я давай. Бийте я. Бийте я! Че я добава! 2-0! Браво, фанатик! Прекрасна добавка, дебна, като лисичка съм, като лисичка. Само чакам. Гледайте. Оп! Лошата намеса на вратаря и с левия крак. Разбира се, какво друго да направя, освен 2-0.
Асистенция и гол днес. Отново отлично представяне на фанатика. Срещу Перуджа, макар и срещу Перуджа, знаете, първото по време не беше лесно. Хайде! Хайде Дибала! Е, та исках на Дибала, гледай какво ще се получи като асистенция. Не знам дали се води асистенция, защото не я вкара веднага. По принцип исках на Дибала, обаче тя отиде към Роналдо и Роналдо вкарва 3 на 0. Дай ми Роналдо! Аз съм! 4 на 0! Втори гол на фанатика. Ето това е матча, бе. Първото полувреме беше много трудно, но през второто показахме за какво и да рече. Ще смениме това радване. Обещал съм ви. Обещал съм ви да ви го смена. Гледайте сега какво става тук. Паднал пас. Тук към Роналдо и Роналдо се опитва да ми яде. Той сгреши и ето го гола. Прекрасен гол от въздуха след тази грешка на защитника. Глей! Оп! Техничен! Айде стига ви толкова. Бой, бегайте да си играете и те така. Ще се видиме в някой друг спектакъл. Чао, Перуджа! Ето е статистиката от матча. Нямат удари, но като цяло през първото полувреме не ни даваха никакви възможности. Трябва да бъдем честни. Останалите матчове, Аталанта прави 2 на 2. Това е добре. Торино също прави 2 на 2. Щом някой отбор прави 2 на 2, ние биеме, значи дърпаме нагоре пред него. Интер бие обаче. Това не е много добре. Охо, Лацио пада 4 на 0, човек. 4 на 0 пада Лацио. Ами в такъв случай вече сме трети и сме на две точки от първия и почваме да ги настигаме леко по леко. О, 8-9, 8-9 е Владиславчо, 7-1, 7-1 оценка на фанатичето, 10 гола и 6 асистенции. 10 гола, 12 мача. Да, контузията беше проблем, да, началото на сезона беше проблем за Ювентус, но сега какво да ви кажа? 10 гола от 12 мача си е много добро постижение. Ми вече си играме на върха на атаката. Чакаме си, чакалиме си, правиме си на някакви умрели лисички от време на време и само чакаме да добавим и гол. Това е. Ще играем срещу отбора на Емполи. Гостуваме. Нашият звезден отбор, който започна да намира себе си, започна да играе така както подобава за такъв голям отбор, не ще се изправи срещу отбора на Емполи. Много сме единни, много борбени. Дибала е тук, Кристиано Роналдо е тук. Аз съм спокоен. Начален съдийски сигнал. Не забравяйте, приятели, да удрите лайковете, да покажете, че това, което правя, ви харесва. И аз после ще видя. Гледайте за малко да му открадна, бе. Знаеш ли какво ставаше, ако му открадна? Направо съм толкова бърз, че нямаше да мога ме фане никога. Според мен вече цената ми не е 120 милиона, а поне 180. Аз като вкарвам толкова много и ако помогна на Ювентус, имам шанси да бъда в топ футболистите на Европа и фактически да се боря за златната топка. Защо не? Тук се бава малко, а... аз гледам да дам на сигурно, аз... Ей, тука да бех по-близко да добавя. Позабавих се. Дай ми я, братле! Тука ми я даваш и я боцках направо в скобата. Ще ги вкарам и на тия. Казвам ви, супер серия съм, супер серия. Като Роналдо. Абе, всички го плюха първия полусезон. И сега какво прави? Гол, всеки матч гол. И вчера в Карано Ювентус загубиха от Верона. Не трябва да губа, де. Стига, де. Майя загубиха, а не наше. Дай му фал. На мен шеш. Дай му на него жълт картон. Айде, давай му жълт картон. Какво го предупреждаваш? Гледай го тоя. Той ме ритна 100 пъти. Гледай какво ми прави. Да, това е влизане отзад, чист жълт картон.
Айде, фанати! Какъв удар с левия крак! Избит! Ето още веднъж прекрасната ситуация. Гардиране, удар! Но беше в обсега на вратаря тази топка. Като лисичка дебна. Дебна да ебна. С глава нямам гол обаче, приятели. Няма какво да ви лъжа. Но ще се опитам да вкарам и с глава. Бях отчаян, приятели, когато бях контузен и отборът вървеше много надолу. Но въпреки всичко, запазих присъствие на духа. Върнах се в много добра форма. И също така и отборът започна да играе много добре. Определено намерихме себе си. Тук трябва да дам на Роналдо. Няма какво да се лакомя въобще. И 1-0 за Ювентус. Асистенция, пас към Кристиано Роналдо. Точно така се прави. Седма асистенция за мене. Миналия матч не ми зачета асистенцията към Роналдо, но няма значение. Ето тук борбената игра ми помогна. И нямаше как да бия в такава ситуация. Трябваше задължително да подам. 1-0. Я ми я дай. Дам ти я. Добре ми я даде все пак и... Гол бе, човек бе! 2-0. Ей, отсекъде я вкарвам бе. Отсекъде я вкарвам бе. Ще го сменим това радване. Пак ви обещавам за втори път вече в този клип. Ама какво да направя? Аз много често вкарвам голове. Аз не мога да влеза да го смена. Гледайте какво става. Ето го Роналдо, тук му поисках топката, трябваше да ми я даде, пас към Дибала. Той веднага ми я върна, но много добър контрол с топката. С левия спирам, с десния вкарвам и това е 2-0. Пореден гол, пореден гол. Бам и айде бегай да си играеш и ти. Отивай си да спиш. Ние продължаваме напред. Добре бе Дибала бе! Айде гола! Айде гола! Ле-лей! Каква греда! Това беше гадно, защото не влезна. Дай ми я. Аз искам да бия и да вкарвам бе, човек! Много интересен сезон, защото Ювентус не е първи с 20 точки предина. Ювентус беше 10 и 12 дори в един период. И сега вече е трети на 2 точки от първия, така че много интересен сезон е и самата развръзка. Много е жестока конкуренцията през този сезон. Това е още по-интересното. Мислех си, че ще... няма да имаме възможност да стигнем и първия. Бях отчаян в един момент и от контузията, но сега вече виждам, че имаме шансове и трябва да се борим, разбира се, до край. Трябва да стана шампион. Преминах вече през Лече, през Сент-Етиен, през Монако, през Манчестър Юнайтед, но никъде не можах да спечеля нищо. Освен така уважението на фенове, визирам за Монако и Манчестър Юнайтед. Но вкарах отново, това е важното, 12-я ми гол през сезона. Ако продължавам така, не се знае. Въпреки, че пропуснах много-много мачове, накрая може и да се окажа с голмайсторски приз. Защо не? Трябва да проверим къде се намираме ние. И край на матча! Край на матча! Асистенция и гол за мене. Играч на матча при всички положения. За пореден път много висока е средната ми оценка. Над 7,1. Но в Ювентус определено аз намерих себе си. Намерих отбор, който ме подкрепи изключително много. Отбор, който играе в футбол е... въпреки трудните моменти, имаше ги, но сега сме на върха. Сме на върха. Нека видим останалите срещи. Нещо интересно случва ли се? Интер този път бие. Лацио прави 0-0. Милан пада! Милан пада! Изкачваме се над Милан. Чакайте да видиме. Втори ли сме? Втори сме. След Наполи. Дишаме им във врата. Но... да не правиме големи тук сметки, защото виждате, всичките от първия до седмия, всичките имат шанс да станат първи. Разликите са много-много малки. Ние водиме с една точка и така добра голова разлика, 25-12. Ето го фанатика с 11-те си гола и 13 от 13 матча, 7 асистенции. Кариерата му става изключителна.
Следващия матч, приятели, ще бъде срещу Реал Мадрид, но аз ще ви оставя да давате лайкове, да пишете коментари и да разбера дали това, което правя, ви харесва, защото ме нямаше известно време. Когато ме няма, започвам да си мисля, че се отказвате от мене. Дали е така, не знам. Покажете ми. А утре мога да ви обещая, че утре ще се опитам да заснема нещо и близките няколко дни да ви го кача, защото утре няма да ходя на фитнес, да се надяваме да съм се наспал, наял и така нататък, да не се оплаквам тука и да показваме още от фанатика и неговата класа. Това беше от мене, приятели. До нови срещи. Чао от мене.